за всички мои фенове, цели 35 на брой. Надявам се да станем повече, да станем едно голямо комюнити, да караме заедно. Вече сме в София и въртим по Беловодския път и оттам отиваме към Княжевската. Ще ги направим второ спускане. Много е яка, човек. Вчера намерих случайно, докато се разхождах, че нямаше какво да правя. Леле, изкефих се на макс. Взех си каската и днеска тръгваме пак в почивката по време на работа да направим едно бързо спускане. Едно показно. Много яко дейва. Това на Софията, това му е хубавото. Излизаш пат и си в Балкана. Пловдив. Пат и си само на околовръстното. Пат и вече нямаш сили докато се спуснеш. А тук так и си горе. Ето го. Квартал Магнолия. Ако има някой по-кратък път до тая Княжевска, може да ми напишете в коментарите, че малко това въртене е супер. Айде до после. Опала! Природен парк Витоша. Да починем малко. Чай го снимаме колелото. Моему лепнем един бърз байкчек. Имаме нови. Опала! Доминьони. Така, не че съм карал много спирачки, обаче не мисля, че ще карам някога други. Брутална спирачка. Кой е опитал, ни е сменил. И имаме една нова вилка. Зепче, Ultimate Charger 3. И така. Много яко в София. Айде по най-новата ми любима пътека. Как го върка? Уникално! Това тук само. Вика сте, ауч! Почка. Как нос тук. Ето това. Пак объркаме. Стеха да се. Бруталия.
Ей така твърд шока. Много добре. Ай, сега пак на работа. Ей, много яка пътека, де. Така, второ каране. Уникално. Чакам в коментарите да ми кажете коя е следващата пътека, която ще посета. Мисъл, карам се, ама като не ги знам сам, малко ми е сложно. С тази страва се ги нагодявам, тук-така, ама много не ми се получава и някой път се загубвам. Тъй, че чакам фенове, нови пътеки. Искам да караме в София яко. Айде, чао!